Защо стресът е толкова опасен и как да се предпазиме? Само трябва да знаем как работи нашия мозък и какви са неговите потребности. Той е много малка част от нашето тяло, около 1/50, но му е необходимо огромно количество енергия, за да може да следи и да контролира всичките системи в нашето тяло. За да може да бъде снабден с енергия, 20% от цялото кръвообращение минава през него. Когато обаче сме под стресова ситуация, на него му трябва много повече енергия, за да се справи с дадения момент. Независимо стреса дали е мигновен, дали е за период от време. И сега ние имаме два избора. Единият е да му дадем необходимата енергия и другия е да не му дадем. Ако не му дадем обаче, той има защитни функции, за които, за да се защити, може да изключи някой орган, система, може да се получат автоимунни аномалия, хормонен дисбаланс. Ние, разбира се, не искаме това нещо и избираме втория вариант. За да му дадем необходимата енергия, начините са два. Единият е чрез хапване. Чрез храната и обмяната на хранителните вещества ние храним мозъка, за да може да има необходимата енергия. Тук обаче е важно да знаем, че 20% от храната, която изядем, ще отидат за мозъка и 80% ние трябва да изразходим с физически натоварвания или в противен случай те ще се натрупват като наднормено тегло. И наднорменото тегло ще доведе до здравословни проблеми. Втория вариант, в който може да снабдиме мозъка с енергия, това е чрез хидроенергия. Тя се получава като пиеме вода. Тук обаче използваме 20%, които са необходими, които могат да стигнат до мозъка, за да даде енергия, а останалите 80% ще бъдат изхвърлени чрез урината. И това е по-добрият момент. Не може без да се храниме, но приемането на повече вода няма да ни навреди. Тук е много важно да кажем, че не може едното за сметка на другото. Какво имам предвид? Не може да се пие мръсна вода, за да дадем енергия на мозъка. Най-доброто решение за вас е пиенето на чиста вода.